Не мога да скрия, че страшно много ме вълнуват изоставени, недостроени и всякакъв вид необитаеми сгради. Не знайно защо обаче бате Сашо ме покани на гости точно тук. Той е известен рапър, който стана популярен в интернет и ще си говорим точно за това къде и как можеш да станеш популярен. Сега ще го търся някъде между етажите. Сега какво правиш ти на този покрив тук? Това ще ни точно, когато правим доснимване на най-новия ми клип «Цената на истината» с Андрей Хаджи Василев и трябваше ни слънцето да фанаме, защото пети ден вече го дебнеме това. Слънце се бяга. Тази сграда не е построена, защото е нямало пари, предполагам, за нея. Да. Тази сграда я построиха за нула време с много пари. Да. Но горе в музиката е същото. Ако имаш много пари, правиш проект. Да. Ако нямаш никакви пари, нищо не правиш. Да. Ти обаче с малко пари, без каквото и, каквато и да е платена ротация по музикалната телевизия, единствено и само на интернет, вече втора година с един от най-слушаните рапъри. Как стана така? Еми, може би, защото се опитвам да кажа истински неща на хората. Независимо дали е за купон, независимо дали е за живота около нас. Мисля, много се дразна на беззъби изпълнители. Днешно време е както едно време в социализма естрадата, разбираш. Те си пееха, правиха си разни халтурки, взимаха си кинти. И сега го има същото. Има толкова много проблеми навънка, младите толкова много се мъчат. Не само младите, въобще обществото, разбираш. Мога да кажеш някои неща. Също като пееш за купон, ми приел както ти си купонясваш, разбираш. Тук мога да се направя един рейв, например, и да си го снимаме, нали? И мога да стане много интересно. Няма да е толкова лъскаво, колкото е по другите дискотеки, но хората ще го усетят и ще ме готино, разбираш. Новото ти парче е интернационално. В него участват много артисти от различни места. Да. Всъщност повода за да се видим е то, защото вече... Абсолютно. Кой ден? Една седмица. То е едно от най-гледаните видеа в интернет. Парчето по принцип го направихме с Норико, една много яка испанска певица, която е бекъп сингър на Марта Санчес. И един рапър, Санта Фол, който е испанец, но има много фенове в Мексико. Е, затова и мексиканското знаме вътре. И просто решихме да направим един интернационален проект, който да обединява нашия вкус към музиката. Просто да покажем, че в Европа няма граници за музиката. В период на криза сме, тази думи, това нещо вече предполагам е писано на хората, обаче точно в този период на криза се появиха страшно много рапъри. Някои се върнаха, други изгряха, трети започнаха да работят по-активно като теб. Дори може да се каже, че ти сега стана популярен в периода на криза, а не преди това. Кажи ми, на какво според тебе се дължи това и на какво се дължи появяването на тези нови рапъри? Ами аз честно да ти кажа, много се радвам за колегите. Не съм от те, дето завиждам. Много се радвам за всички, защото хип-хоп е музика, която мога да допринесе много на хората. Въпросът е дали е изчистен или е някаква поза. Те, които позират, много бързо ще бъдат отсяти, както едно време се спомнеш в другите вълни. Те, които искат да кажат нещо готино, искат да дадат готин продукт на хората, те ще останат. Просто е хубаво, че се обединяваме и правим много неща. Техниката също стана по-евтина, можеш много по-лесно да заснемеш клип сега. Така ли? Фолковиците така, че става по-скъпо. И фолковиците знам, че също е доста тегаво, защото има някои от тях, които не разчитат толкова на участие на такива неща и много лесно правят клипове за 50 хиляди, например. Доста други не могат да го направят. Колко стои един рап клип? Еми, можеш да го направиш, ако искаш да изглежда хубаво, между 5 и 10 хиляди. Ако искаш вече да е нещо много готино, предполагам, че 30, 40, 50, може би и 100. Товарента, избиват ли се заобщо от тези пари? От участие трудно ще ги избиеш, да ти кажа честно. Трудно ще ги избиеш. Моето е много филантропско. Правя го е така, защото обичам музиката. Въобще не ме интересува. Не, виж, аз искам това да е бизнес. Виж, искам да обиколя кулата, искам да имам турне. Само, че спонсорите са много тегави, разбираш. Обаче ти като им покажеш колко много се кепят хората, те вече няма къде да ходят. Виж, трябва да дадете някой лев на бата, точно, няма как. Едно време рап музикантите много се мразяха, но бяха на лагери. И по една или по друга причина всичко това изчезна. И те изчезнаха. Сега наблюдаваме това връщането, но няма никакви лагери. Това е най-хубавото. По-добре е ли? Много по-добре е така. Много по-добре е така. Няма нужда от завист, няма нужда, когато някой готин човек направи нещо, дори даже да не е готин в твоите очи, ако продукта му е хубав, какво ти пречи да отидеш и да му кажеш супер,
срещу себе си, защото много хора в България имаме тази омраза. Бедността е порок, разбираш, тя води до това. Когато си беден, ти наистина вадиш много гадни мисли в себе си. И аз като ми е празен джоба, по някой път се усещам, че са ми гадни мислите, разбираш. И си викам, абе, не е хубаво така. И няма нищо лошо да отиш и да му кажеш, браво. Не те уважавам по принцип като човек, не си ни приятел, но... Тоест, ти си в добри отношения с всички. Аз лично съм в добри отношения с всички, може би с един-двама да не съм в добри отношения, но това са мирани работи, разбираш. Въобще и в музиката ми, аз вече не храна почти никой поименно или това, аз храна и себе си, храна и обществото. Гледам да се идентифицирам с недостатъците на обществото, защото и аз гледам. Едно време ти трябваше да си много талантлив и много да драпаш, за да стигнеш въобще до някакъв канал или въобще да стигнеш до медиите. Сега вече много лесно мога да си платиш и да стигнеш. И го няма вече принципа на отсяване, няма го вече ситото, разбираш. Ти мога да го прескочиш ситото с пари. Мога да дадеш спокойно 50 хиляди на всички медии и да кажеш, нямам един жив фен, обаче ще ме гледат. И това е много наго. За мен лично е много наго. Защото хората вече са с толкова стеснена чувствителност към нещата, че ти като им го пуснеш 35 пъти, ти ще ти се набие в главата и ще си го пееш, макар да не те кефи. Пробвай така!